Господин Ангелов, защо според вас ветото на президента за избирателния кодекс е безотговорно? Ние смятаме, че президента като държавен глава трябва да защита националните интереси на България, а не да позволява на чужда държава да се намесва в вътрешните работи на България. С това вето, което той наложи на тези текстове за гласуването в чужбина, той прави именно това да остави нещата, както бяха и до момента повече от 2 десетилетия, Турция да се намесва чрез български избори на нейна територия във вътрешната политика на България. За нас това е неприемливо, ние не приемем подобна позиция на президента, с това той доказа за пореден път, че е най-слабият президент изобщо в историята на България. За целия си мандат ние не виждаме той да е свършил нищо съществено, за съжаление, и смятаме, че той не е човека, който трябва да определя съдбините на българския народ, защото е доказал с бездействието си, че не го прави. Той не се ангажира и не се интересува от българите в Македония, от българите в Западните покрайнини, от българите, които мизерстват в Украйна. Той се интересува от това да се покаже колко е по-либерален, колко е по-демократичен, уж. А всъщност това за мен е двуличие. Не можеш да разделяш българите за граница на добри и на такива, които не са добри, защото според него явно едните българи са, които трябва да имат права, а другите българи може да бъдат мачкани от съответните държави и той да не се застъпва за тях. Също така видяхме истерията от няколко човека зад граница, които се мъчат да представляват българите зад граница, а никой не ги е упълномощил за това. Явно заради тяхните лични амбиции, може би политически. Но искам да кажа това, че всички тези, които те представят пред хората, че ние лишаваме българите зад граница от права, не са верни, защото българите зад граница имат право да гласуват. Българите зад граница дори с настоящия вече приет изборен кодекс им е дадена възможност да имат повече права от българите, включително в България. Ще ви дам пример с няколко неща. Българите зад граница имат възможност сами да образуват секции, което българите тук нямат право да го правят. Българите зад граница не се нуждаят от бележка за гласуване на друго място, както ние тук в България. Следва да направим, ако искаме да гласуваме на друго място. Така че с тези неща, които са в подкрепа на българите зад граница, искаме да улесним наистина повече българи зад граница да гласуват и да участват на изборите и да определят съдбините на България. Но не желаем Турция или други държави да се намесят във вътрешната политика на България чрез български избори, както се случва вече повече от 20 години в България. За нас е интересно тези, които пееха в един хор няколко души уж зад граница, защо ги нямаше и защо ги няма, когато правата на българите в Македония или в Западните покрайнини, или правата на българите в Украйна поради военния конфликт там, или в други държави, които от десетилетия страдат за това, че са българи, защото те, като са толкова защитници на правата на човека, до момента никога не са заставали на тяхна страна и не са ги подкрепили, което е нормално. И ние не приемаме обвиненията, че ВМРО или Патриотичния фронт спъва един вид гласуването зад граница и лишава българите в чужбина от права, защото единствената организация и партия в България, която повече от 2 десетилетия защитава именно правата на нашите сънародници зад граница, е ВМРО. Така че нямаме нищо напротив някои хора да имат лични амбиции, но не сме съгласни с това българските национални интереси и националната сигурност на държавата да бъде застрашена. И заради това някой да си гради собствен имидж, да си играе на соросоид либерал и, за съжаление, в тази игричка се намеси и влезе и президента, което не му прави чест.